Някои комбинации от хербициди за контрол на плевелите в Царевица на демополето на Дюпон растителна защита в село Тръстеник включват продукти от листата на Dow AgroSciences. Ето какъв е ефектът от приложението им 15 дни след първото третиране. Следващата хербицидна комбинация отново е за смесен тип. Тя обаче вече има опция за разделно приложение. В състава я влизат Дерби Супер 1 в 3,3 грама. Новия ни балорицид, който е за първа година на пазара, Виктус в доза от 125 грама, придружени от прелепител Das Oil 50 мл на декар. Дерби, противошироколистен хербицид със съдържание на две активни вещества, флорасолам и аминопиралид, изключително широк спектър на контролирани плевели от широколистен тип, с приложение от 2 до 6 лист на културата. Виктус е балорицид на база никосулфурон, 40 грама на литър. Неговата доза е 125 грама, насочен основно срещу балур от семена и ризоми, плюс коштрява. По отношение на внасяне на фенофаза на плевелите, при тази комбинация трябва да търсим основно те да са в ранна фаза от своето развитие. При житните плевели, височина на балура от 15 до 20-25 см максимум. При едногодишните житни 3-5 лист на коштрявата или фазата преди братене е максималната, в която би трябвало да внесем, и тогава тя е най-чувствителна на хербицидите. При широколистните плевели, многогодишните широколисти трябва да са в розетка 4-6 листа, едногодишните 2-4 лист. В парцелката зад мен отново тестваме продукт на Dow AgroScience, Staranne Gold, в доза 120 мл в декар, отново в комбинация с Victus, доза 125 мл в декар, с прилепител Das Oil 50 мл в декар. Staranne Gold е двукомпонентен противошироколистен хербицид на база флуроксипир и флорасолам, така насочени основно срещу всички икономически важни широколистни плевели в Царевицата. Еталон за борба с поветица, паламида и лепка. Виктус, отново доза 125 грама, отличен контрол на балур от ризоми и семен плюс коштрява. Последното хербицидно решение, което изпитваме на опитното поле в село Тръстеник, отново се състои от три компонента и отново противошироколистен хербицид, който през 2019 година ще го имаме в нашото портфолио, а именно Cabadex Extra. Комбинация от мезотрион и флорасолам. Типични противошироколистни активни вещества с изключително широк спектър на плевели, които контролират и много висока селективност спрямо културата. Дозата, в която е приложен тук на това поле, е 30 мл в декар. Отново в комбинация с нашия противожитен хербицид Виктус. За Cabadex важното, което трябва да знаят нашите клиенти, че освен че контролира голям брой проблемни широколистни плевели в Царевицата, има много добро почвено действие спрямо широколистните плевели, което отново така свежда до минимум риска за поява на вторично заплевеляване. Важното, което трябва да знаят нашите клиенти за Виктус, е, че добрия контрол по отношение на житните плевели в културата Царевицата се дължи не само на добре работещо активно вещество 40 грама на литър никосулфурон, а и на това, че продукта е в ОД формулация, което означава, че той е с граден прилепител на растителна основа, което допълнително спомага за по-бързото усвояване на активните вещества и по-доброто разпределение към всички части на проблемните плевели и респективно по-бърз и по-категоричен ефект спрямо тях. Към двата хербицида тази комбинация е прибавен отново прилепител, този път обаче той е тренд в 0,1% разтвор. И в петте парцелки в днешния ден наблюдаваме изключително добро проконтролиране на широколистни и житни плевели.
Наблюдават се ограничен растеж на прорасналите плевели, некрози по листата и в зоните на нарастване, а при по-малките плевели вече наблюдаваме пълно загиване. По отношение на селективността на продуктите, които приложихме, смело мога да кажа, че в нито една от опитните парцелки не се наблюдават видими симптоми на фитотоксичност спрямо културните растения, не се наблюдава скъсяване на междувъзлията, хлорози или пък наклоняване на растенията. По тази причина ние от Дюпон смеем да твърдим, че разполагаме освен с мощни оръжия, насочени срещу проблемните плевели в царевицата, разполагаме и с едни изключително селективни решения за тази култура.